Така, Адаш, струйника е твоя, познава си го. Гледай за какво става въпрос. Гледай реката колко е голяма, гледай какво става. Не 20, майката се е ебала, поглед. Не мога да държа, поглед кой прави реката. Гледай, воден стълб само какво прави. Гледай. Гледай дърветата. Не 20 метра. Гледай коста. Просто показвам, за да не си мислиш, че си прави базик. Така. Сега спирам, Адаш, и слагам инжектора да видиш какво се получава. Така, Адаш, ето за това говоря. Абсолютно същите обороти, нищо не е барано, гледай какво става. Обаче виж каква вода излиза, то не излиза на струя вода. Гледай. Виж си какво пръскане прави. Той просто удря стените. Той не излиза струя, гледай го. Ето това край няма никой. Виж. Тук въобще няма никой. Като вода. Водата е тука. Виж. И виж къде сила водата е загее. Ама виж. Тук въобще няма никой. Вари само от долния край водата. Ей, продължавам да снимам. Виж къде вари водата. И точно от това, затова в кривото е така кипи. Ей, сега ще го монтираме и другия маркуч. Да го видиш, ела. Виж какво става само на заре. Просто си направи сметка. Чай да го направи федър план. Дай го виж. Дай коста. Па знаеш каква сила е? Просто не вали струя. Ей, сега ще взема инжектора и ще го дигна да видиш как пръска. Чай, че е застопорен тук между камъните, не мога къпи е сега. Ей коста. Къде форна вода инжектора? Обаче виж го тука. Айде, потече и по мене, отзаде. Изключвам и монтирам.